Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате в момента се намирам в Hypixel и днес ще играем Skywars. Преди да започва обаче искам да си пробвам късмета и да видя какво ще спечеля, надявам се да бъде нещо хубаво и да бъде на солото. Само дано е, дано не е Back of Coins, защото става лошо. И Тимка, фак. Добре, и понеже го имам, получих 74 коинс. Аз в момента имам 69 000 коинс. Леле мале, много малко, така. Добре, време да започваме. Да видим как ще се справим. Добре, пичове, да видим сега какво ще направим. Оле, диамантени нещица. Прекрасно начало. Само къде ми един шарпнес меч сега. Ей, добре. Нямах късмета с шарпнеса, но поне имах късмет да бъде диамантен. Охо, някакъв направо ръшва мидъла. Добре, добре, добре. Дано няма нищо на този мидъл. Дано няма. Така някакъв вече умря. О, фак. Сега ще видим. Има ли нещо, има ли нещо? О, файер стек, фак. Фак. Да. Така. Взех файер стек меч, което до някъде трябва да ми гарантира победата. Охо. Охо. Пази ме. Пази ме от злини, брат. Така. Окей. Хвърлям си полшана. Имам още един такъв. Имам поизън. Ами, 6 човека остават. Аз ще си пазя мидала. Имам ли левели за енчантване? Окей, така. Само някой да не ме изтърбуши през това време. Protection 1. Да, Protection 1. Още един Protection 1. Към Protection 1. И някакъв пич вече идва. Така. Тъй като гледам. Ау. Давай, давай, стрели, стрели. Какво, какво прави тоя? Оу! Йес! Йес! Да достава да изгниш, а! Виктори, бе! Айде! Размазах ги! Две. Едно. Let's go. О! Невероятно начало. А! Ръшът ме! Това ти беше грешка. Охама ми свали кръв. Сега ще ме забавиш. Къде си взел тази броня, бе? Меч. Там, брадвам се там. Свали ми доста кръв. Аргенеришънка, прекрасно. Уууу, енчантната броня. Мале, мидълът е мой, нали? Мидълът е мой. Какво ме пита? Той нещо ме пита, обаче не го разбирам. Не го видях какво написа. Така. Че да взема стрелите, да нямат стрелички. Ей, айде де! Сериозно ли няма да има нищо хубаво на мидъла? Оф. Фак! Тем. Дори лък нямаше. Или поне не видях да има лък. Добре. Ами, ще се бия с каквото имам. Така. Там като гледам, се бият двамца. Аз винаги обичам да оставам са на края. Тия да не са тим, бе. Не са тим, добре. Ел фак. Хакс. Ами там, аз като знам тук колко хакер има, просто... Не ми се играе понякога. Петима. Аз виждам само... Опа. А, вече сме трима, добре, значи аз и тия там двамата. Опа, един. А, къде е другият? Един ми се губи.
Добре, предполагам този пич ще дойде сега на тук. Аз нарочно съм сникнал. Охо, охо. Бързо, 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 бързо. Бързо. Ох, ефекта само дано не ме издаде. Искам да му вляза като гръмно тясно небе. Ода. Ауда. Надушвам втора победа. Да. Така, Power 3. С златна ябълка. С още един Regeneration Potion. Мале. С Trend Potion. Леле. Леле. И сега те размазах. И сега те размазах. Това ти беше грешка. Това ти беше грешка, брат. Майс два удара. Съсипан. Направо го направих на кайма. Така. Бум. Колко нацепен чест, брат. Ау, напълни ми душата. Само да не падна. О, я. Бумц. Доколко стрима? До още малко, брат. Казах 3 игри още. Така. Ох, стигнах до якия мидъл. Диамантът е на броня. О, да. Златни ябълки. Охо. Със златни ябълки ще е много трудно да умра. Ама все пак е възможно, така че да не предизвиквам съдбата. Съдба, моля ти се. Знам, че не съществуваш, обаче... Ах, твоята семка, изчезвай. И какво като гръмнеш, бе? Какво като ги гръмнеш, а? Ай! Гивне такова. Какво беше, взривяваш всичко ли? Ах, да ти шибам живота! Спри да гърмиш, бе! Джихадист! Простак такъв. Ще гърми той. Едно HP, едно HP. И да, изсъхна. Ааа! Спин! Спин! Помощ! Колко време то спин? 2 секунди още. Фак. О, я. Ти си непобедим, бе, брат. Ей, далеч съм от непобедимото. Това се качи горе. О, ти си слънцето. Добре, брат. Грей ми тогава. О! Къде аз умрях? И убих го! Не знам как, обаче го убих. Така. Той имаше много диамантени неща. Вижте. Леле! Панталон? Той има и панталон. Той е бил фул диамант. Успях да го убия. Вау. Гледайте, аз съм фулка вече. Имаш и болче. И сега ще пръсна. И сега ще пръсна, брат. Ей, сега ще пръсна. Така. Само да скача горе. Чай само мен той да не ме бутне, че... Yes! Така, напълни гащите след като падна. Остана на много малко. А! О, я. Кога ще има на FIFA ми, брат? Не знам, но... Ей, на 0,4 кръв останал! На 0,4 кръв! Леле, мале, това е най-големия късметлия. Най-големия късметлия ever. На 0,4 кръв. Вау! Дори аз не съм останал на толкова малко. При това, че имам късмет и то много. И там до има някакъв. Бенгера! Ама и той има бол. О, добре. Ами, сега честовете се рефилмаха. О, Блейз! Ееее! Айде, ма френд, ела тука да ми помагаш. Стой тука, помагай ми. О, я. Лека вечер, Васе, лека вечер, бро! Лов за теб! Efficiency, това не ми трябва. Стрели колкото искаш, здраве колкото искаш. Сега само и късмет да имам. Добре, тия простои не са ми нужни. Останахме двама човека. Ох, как ще да падна.
пускане!